чака, чака. Твоята китара Много ми е студено. е в моя сън и светът заспива в тая нощ щастлива. Само песента иднала в нощта иде пак при мен. Извинявам се, че не съм гол. Но вие може да се напредставите. Опа. Чача, ако се спъна. Това малко снимаш, ще забавя кадастър. Гледайте каквато... О, много тежи между другото. Не знам с какво са напускали. Твоята тута с танци хапвам я аз. Може ми викате къци. Изядах две качета. По една малинка. Това е. Утре трябва да се продава. А, така да подарява. Срещу 7,90 се подарява. Аз така. Приспики, така, още по-бавно, още по-да заспът. И ще би окът на сън. Благодаря ви много.